От НАП Добрич напомнят, че декларации за 2016 година подават всички добруджанци, които са получили доходи от извън трудови правоотношения. Работилите по граждански договор подават годишна декларация, независимо от размера на получените хонорари или възнаграждения. До 2 май годишна декларация подават и лицата, които през изминалата година са упражнявали дейност облагана с патентен данък. Земеделските производители, а така също и тези, които са получили доходи от наем, доброволно осигуряване или застраховане, дивиденти и ликвидационни дялове от източник в чужбина. Новите годишни декларации за облагане на доходите на физически лица и за корпоративните данъци са публикувани на сайта на НАП. Формуляри има и в офиса на приходната агенция в Добрич. Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор.